Всички боравим с данни, все повече и все по-тежки. Външният SSD диск ADATA SE900G е един от малкото на пазара, който работи с новата USB технология за пренос на данни, поддържаща едновременно два канала, а това му позволява да борави с зашеметителни скорости на четене и писане. Той е подходящ за големи, продължителни файлови трансфери. Външно устройството е черно, с металическа кутия и здрави пластмасови бордове. Скосените му ръбове и ъгли, текстурираната повърхност, наред с вентилационните решетки, го карат да изглежда много елегантно. Когато SE900G е включен в компютъра, горната му част се превръща в пулсираща мрежа от меки, но постоянно променящи се цветове. Многоцветното осветление е меко за окото и не изглежда нахално или крещящо. Изглежда, че с това свое RGB осветление моделът ще изкушава геймерите, но без съмнение ще допадне на всички, които ценят бързото прехвърляне на данни, например хора, които се занимават с графично съдържание. Може би някои ще намерят за недостатък това, че RGB осветлението не може да се програмира, нито може да се изключи по време на работата на диска. Но с мекия си дизайн то е приятно и едва ли някой ще се сети за кой знае колко ситуации, когато би предпочел то да не свети. Доколкото на пазара има и други предложения за външни твърдотелни дискове по този стандарт, моделът ADATA SE900G се отличава и с изключително конкурентна цена. Инвестицията в него категорично си струва.